This is the theater of psychodrama. The director is Dr. J.L. Marino, who is now coming onto the stage. How do you do? It's a great pleasure to meet you here. Today, the best way of introducing... Джейкъб Морено, богът на психодрамата. Филм на първия творчески екип за психологически, научно-популярни, документални и образователни филми в България. Филмът се излъчва с моралната подкрепа на Дружество на психолозите в България и Академия за гражданско общество. Част първа. Загряване. Джейкъб, или Якоб Леви Морено, е световно известен учен. Основател е на психодрамата, социометрията и груповата психотерапия. Морено проявява добре известна склонност към творческо доизмисляне на своята автобиография. Той определя това доизмисляне като поетическа или психодраматическа истина, защото само тя съществува, според него, в съзнанието на човек. Психодраматическата истина е различна от историческата и от фактологическата. Ето как той описва историята на своето раждане. Роден съм в една бурна нощ на кораб, плаващ по Черно море от Босфора до румънското пристанище Констанца. Това се е случило на разсъмване в събота. Раждането приключило точно преди началото на молитвата. Никой не знае какъв е бил корабът – гръцки, турски, румънски или испански. С тази неопределеност започва неопределеността на моя живот и моята националност. Аз съм роден гражданин на света и се скитах от страна в страна, като моряк по различни морета. Повечето от последователите на Якоб Леви Морено предпочитат тази версия за раждането му, защото тя отразява неговата философия и дълбоката му идентификация с еврейския прокуден, скитащ се народ. Въпреки това, ако стриктно се следват фактите, Морено е роден на 18 май 1889 година в Букурещ, кралство Румъния, в семейството на сефарадски евреи от Балканите. Бащата на Морено се казва Морено Нисим Леви и е търговец, чието родители се преместват от Константинопол в Плевен. От българския град Плевен, родният град на баща му, започва коренът на семейство Морено. В първите години той се подготвя за общопрактикуващ лекар. Неговият завой към психиатрията датира около 1913-1914 година. Със следването му е свързана и една легенда за срещата на Морено и Зигмунд Фройд. След една от лекциите, студентите се събират около майстора Фройд и Фройд пита Морено: влияние на обстоятелствата, в 1925 година пред Морено започва да стои въпроса за емиграция от Австрия.
My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do. I saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the highway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew.